Чакайте ме! И здравейте, робочи, аз съм Роти, тук при мен са Басо и G-Black. И сега ще оцеляваме. И аз мислих е така за започва клипа. Сега погледнете. И да ви питам, кой съм аз? Вие в скелета ли сте влязли? Да, в скелета. Ими аз съм на креатив там, не знам. И окей. Ама човек, скелета не е отляво. Отляво, не от дясно. За надницата става. Отгоре си пише. А, тук може да се продават ли? Продавам. О, продавах! Чакайте ме, изчакайте ме, моля. Зачем сървайва, бадем? Просто всичко се стъпа, ако искат да оцелят. Очек, най-мрат, кога някой казва, нямаш този предмет в тебе. Ти си един човек и вика, нямаш този предмет в тебе. Това страшно го мръза. Дарим тъпа, бъде! Който иска да дойде, тъпа. Окей, аз имам айна кит, обаче. Вие не трябва до мен да сте лепортвате, а не аз вас. Аз хора имам някаква кирка. Айран братва. Не аз имам. Всички телепорт до роботит и да тръгаме напред. И да, сега пак ви посещам. Коментирайте и се абонирайте за мен. А да, после ще рекламирам и неговия сайт. Айде и на мене ми приемята. И да, вие си гледате. Е, вие защо сте с броня, аз съм без. Кит ПВП. Само роботит има броня. Защо имаш броня, бе? Измами. Напиши кит ПВП. А хора, елате до мен, искам да ви покажа нещо. Чакай. О, е, имам броня. И аз имам. Е, това е моят домашен любимец. Добър ли си кит мембър? Аз съм написал до... Това е моят домашен любимец. Как имаш домашен любимец, бе? Много лесно. Как, бе, как? Май го бих имал, той се опитава. А защо имаш 5000 пари? Чек, защото съм игра тук е преди. Погледнете го в очите. Аз ще го погледна. Ето, удри го е той, бързо. Ето го е там. Аре, мисия. Искам аз да го имам. Убийте Ендермана, мисия възможна. Ето го. Аз го виждам. Ах, идиота ме разиграва, бе, хора. Мене ме разиграва той. Знаете ли какво, хора? Ето го, отгоре. Отгоре си двата, ето ги. Ма ти два ли си пуснал, бе? Да. Е, сега се връщам, хора. Ето. Ау, то му дърва беше. Ето го, умри. Умри, кучи се не. Дропна ми това. Кво викаш? Очек. Глава ти даде. Да. Аре да правим борба. Аре, удряме на три. Раз, два, три. Аз почвам. Помагам спокойно. Спокойно, аз помагам. Искам главата да е за мене. Къде е главата? Дай ми главата. Ако ми дадеш главата. Какво? Ако ми дадеш главата, кой си събрал? Аз нямам голд. Окей, значи бъдете. Искаш ми... О, две глави даш. Шо, човек, аз съм на едно сърчице, шит. Ето го Ендермана, откри го! Ето, той спише от Кит Хънтера. Бързо, тъпа до мен! Бързо! Е, вече го изгубих. Бързо, пигмен, идвай! Я съм Кит Хъмтър, имам 200 яйца! Окей, брат, си жив и трябва да добърш прав. И робочите, аз мисля да намеря място, да си построя къщата и да...